Здравейте, от мен е Галя Цветанов. Тези дни сме се свързали с жена, която ме помоли да й дам съвет какво да прави след операция от дискова херния. Прави леки разходки, лекарите са й препоръчали повече позициите в изправено положение, легнала, много по-рядкото стои седнала. И тя се чудеше какво да направи, за да се почувства по-добре, защото на моменти има спъване, болка, усеща различен дискомфорт от този, който е бил преди операцията, но все пак искаше да се справи по-бързо с състоянието. Преди няколко години, може би повече от 10, ми се наложи на мен да си направя операция от дискова херния. Не, че нямах нужните средства, за да се предпазя. Имах и апаратура тогава, ултразвук, електротерапия, тенс-терапия, имаше кой да ми прави масаж. Това, което нямах, беше здрава мускулатура. Защото винаги, за да възникне някакъв проблем, има нарушение в мускулния баланс. Има мускули, които са слаби, други, които се претоварват и оттам възникват нарушения, които много често засягат и гръбначния стълб. Но много рядко първопричината е в гръбначния стълб. Така че здравия мускулен курсет е много важен, както за хората преди, така и след операцията, както и за да се избегне възможната операция. Аз никога не препоръчвам да прави операция. Просто за мен решението може би тогава беше това. Ако не се бях оперирала, може би нямаше да стигна до терапиите, с които работя в момента, скинар терапията, приложната кинезиология. Щях да си вървя по утъпкания път на това, което съм учила в рехабилитацията. Упражненията, потърсих в интернет упражнения за хора след операция от дискови херни, но не намерих такива. Обикновено има всякакви упражнения за превенция на дискова херния, за лечение, но не за хора след операция от дискова херния. Така че реших да запиша няколко упражнения за жената, но понеже вероятно има и други хора, които след операция се чудят как да постъпят, а и ако не направят здравия мускулен курсет, много често възниква проблем на друго ниво от гръбнака. Може би това, което е стабилизирано, ще остане такова, но горно или долно ниво може също да възникнат нарушения от типа на дискови херни, протрузии или припъзвания. Така че това видео ще е полезно и за много други хора и реших да го кача в канала си. Има основни мускулни групи, които и при мен тогава, както и при повечето хора, са с нарушения. От една страна това е слабата коремна мускулатура, която, когато хората се навеждат много пъти и коремната мускулатура е слаба, те го правят с поясната мускулатура, която не е предназначена за това. По същия начин седалищната мускулатура, при ходене, ние трябва да използваме седалищния мускул за оттласкване. Много често обаче седалищната мускулатура е слаба, се натяга задно-бедрената мускулатура и се скъсява съответно. Коремната мускулатура, тазовото дъно също. Когато имате болка по вътрешната повърхност на краката, също слабостта в коремната мускулатура води много често със себе си до слабости в таза, слаби седалищни мускулни, слабо тазово дъно, диафрагмата в много случаи не работи, тя е спазмирана по-скоро. Щом е отпусната тазовата, често се спазмира гръдната диафрагма. Тук има много неща. Гръдната мускулатура съответно ще бъде също силно болезнена, раменете се превеждат напред, слабост ще има пък и в ключичната зона, където е следващата стабилизация на тялото. Така че има много неща, които могат да се правят след операция, за да се върне баланса на тялото и да започнат слабите мускули да работят отново. Ще покажа сега няколко основни упражнения, които се изпълняват в легнало положение, понеже седежа не е препоръчителен след операцията и много често хората се страхуват да правят усукванията, които всъщност хранят гръбначния стълб, хранят дисковете. И затова ще покажа няколко упражнения, които са подходящи за хора след операция. Тук говорим за не веднага след операцията, а да се мине периода от един или малко повече от месец, да може оперираната зона да напълно да зарасне и след това вече да започнем постепенно да включваме упражненията. Така че сега ще предложа няколко варианта на упражнения за засилване на слабите мускули, точно за периода след операцията. Така, много често позицията, която е подходяща в самото начало, е човек е легнал с
краката сгънати в коленете. Много често все още оставя едно опъване, особено в крака. Ако се вдигне, оставя едно опъване в задните мускули, понеже при дългото стресиране на нерва и мускулите също са изпаднали в състояние на спазм. Много е важно още при лягането кръста хубаво да е прилепнал към леглото, към постелката, към пода на това, на което човек ще прави упражненията. Защото ако кръстът е извит, реално ние няма да правим тренировка за корема, ще правим натоварване на кръста. Така че е много важно изначално кръстът да е много хубаво прилепнал към пода. Ще започнем с упражнения за стягане на коремната мускулатура, защото когато тя не работи, за да стабилизира тялото отпред, имаме повърхностни дълбоки мускули. Когато не работят, най-често не работят всички мускули. Ако те не са стабилни, при всяко едно навеждане, ние ще използваме отново кръста си, а това не е в наша полза. Първото упражнение е за долната част на корема. Краката ги поставяме на прав ъгъл и задържаме в тази позиция. Виждаме сега, би трябвало да се усеща стягане в долната коремна стена. Много често, наистина, щом се е стигнало до операция, мускулите са много слаби. Така че дори само това задържане в началото в тази позиция ще доведе до усещане за напрежение в коремната мускулатура. Ако напрежението не е много голямо, пробваме да спуснем единия крак до някъде и да го върнем. Спускаме другия до някъде и го връщаме. Тук е много важно при спускане да няма отлепене на кръста, а да бъде единствено усещането за стегнатост на корема, кръста прилепнал и крака стига само до там, докъдето не се отлепя кръст. Не препоръчвам и двата крака да спускате в началото. Това е вече като напредне силата, като се увеличи силата на корема, тогава вече може да спускате двата крака. За начало спускайте единия крак до някъде, връщайте, другия крак до някъде, връщайте. Ако има треперене в мускулатурата, това означава, че тя наистина е слаба. Другото упражнение е за горната коремна стена. Горната коремна мускулатура по-скоро. Тук вече можем да сгъваме тялото, като отлепяме само до нивото на лопатките. Не се повдигате целите. Повдигаме до някъде, задържаме няколко секунди, връщаме. Повдигаме, все едно да погледнете надолу към пода или към леглото. И връщате. Хубаво е също краката да са свити в коленете, като изпълнявате това упражнение и кръстът да е прилепнал. Има едно много хубаво упражнение за долните коремни мускули. То се използва много често и при проблемите с гръбначните изкривявания за активиране на дълбоките мускули на корема. При него вдишваме, хубаво е, ако можете да вдишате с корема, след което при издишване издаваме съскащ звук през цялото време и стягаме коремната мускулатура. Изпълнява се последния начин. Вдишваме, издишваме с съскане. При което стягаме силно с коремната мускулатура. Докато свърши издишването. Повтаряме пак. Вдишваме и започваме с... Издишваме и същевременно стягаме корема. Тези три упражнения са достатъчни за начало, за да усетим коремната си мускулатура. Ако е слабо и тазовото дъно, в случая тазовите мускули, тазовото дъно, вътрешната група на бедрата, ако са леко болезнени при натиск, това означава, че наистина имаме нужда да работим и за таза. Най-простото нещо е стягане на самите седалищни мускули. Поемаме въздух, след което на издишване стягаме, силно стягаме, стискаме седалищния мускул, тазовото дъно, може да стискаме и бедрата едно към друго. И задържаме 5, хубаво е краката да бъдат събрани, ако стискаме бедрата, задържаме 5 секунди, максимум 10 и отпускаме. След което отново стягаме, тук не повдигате нагоре, стягаме и задържаме. Стягаме седалищния мускул, може леко да се стегне и долната коремна стена и задържате 5 или 10 секунди. Ако искаме да усложним упражнението, изтегляме органите, долната част на корема изтегляме нагоре, след което на вдишване поемаме въздух
И стягаме също седалищния мускул, стягаме тазовото дъно, все едно ни се пишка, стягаме и стискаме силно, може и бедрата да стегнем. И пак задържаме 5 или 10 секунди. Това вече е усложнение на упражнението. Още един вид усложнение е като разтегнем един дълбок мускул, който е на седалището, пириформиса, като сложим кръка по този начин. Тук вече можем да усложним коремната мускулатура, като направим завъртане лекичко, завъртаме, ето такова завъртане на таза все едно. Не повдигам нагоре, а завъртам към мен. Ето такова движение. Завъртам към себе си. Поставяме крака, завъртаме и стягаме с това разтягане. Можем да го направим и с повдигане, като тренировка на коремната мускулатура. Повдигам, задържам, спускам. Повдигам, задържам 3 секунди поне, спускам. Хубаво е да се прави и в двете страни, т.е. и с другия крак да го направите. Няма значение, че да речем болката е била само по единия крак. Хубаво е да го направите и с другия, като това също тренира долната коремна стена. Много често вътрешните мускули хем са стегнати, сковани, хем са слаби. Разтваряме, това е друго упражнение вече, разтваряме навън и събираме навътре. Може да се прави и с съпротивление. Даваме съпротивление на разтварянето навън, след това даваме съпротивление на разтварянето на събирането навътре. Съпротивление на разтварянето навън, съпротивление на събирането навътре. След което може да вземете някакъв предмет, било то някаква гумена топка или пък хавлиена кърпа, поставяте го между коленете и стискате навътре с задържане пак няколко секунди и отваряте. Поставяме пак, стискаме силно и може да отворим, да разтегнем. Но може да бъде и само стискането. Стискате, така няколко повторения, отпускате, стискаме, държим 5 секунди или 10 и отпускаме краката. И така 10 повторения с стискане на топчицата или хавлината кърпа, след което 10 пъти ще отворим. Остана да обърнем внимание на горната част. Няма как да изолираме упражнение само за долна част на тялото, а горната да е все едно отделена. Много често широките гръбни мускули, мускулите по гръбнака също са въвлечени в общата слабост. Хубаво е да разтрием, ако искаме да правим упражнението в легнала позиция, разтриваме хубаво гръдния мускул, защото много често той ще бъде болезнен. Хубаво е да бъде разпуснат, след което ще направим едно общо упражнение за гърба. Раменете са хубаво прилепнали назад и надолу, не бива да стърчат нагоре, хубаво прилепнали назад и надолу. Сгъваме лактите и ги поставяме хубаво върху пода или върху... Хубаво, ако го правите на легло, то да не е много меко. Натискаме с ръцете назад, трябва да усещате едно стягане на мускулите между плешките и задържаме в тази позиция отново 5 или 10 секунди, след което отпускаме. Пак натискаме с лактите назад. Ако усещате в ръцете или в раменете, тогава пак разтрийте гръдния мускул, може да разтегнете дори гръдния мускул назад. Защото в него ще има повече напрежение. Явно от приведената позиция, защото когато има болка в кръста, човек се привежда напред. И е хубаво да имаме и такива упражнения за разтягане на предната част на тялото. Друго движение, което може да направите е за гръбната мускулатура. Тук вече влизаме в позиция на коляно-лакетна опора. Хубаво е да сте на прав ъгъл. Тук дори може да направим упражнението за мускулите между лопатките, което е с спускане на тялото. Спускаме единствено, раменете остават. Все едно тялото хлътва надолу. И връщаме. Хлътва и избутваме. Като тук е важно избутването. Тук работят малките мускулчета между лопатката. По-съществено тук е упражнението за гърба. Много е важно гърба да бъде прав, да нямате такава позиция, да е извит. Гърба оставаме прав, след което имаме два варианта. Единият вариант е да вдигаме отделно ръцете и краката. Може да започнете с ръцете, повдигаме едната, задържаме няколко секунди и спускаме. Повдигаме, задържаме няколко секунди, спускаме. И така първо ще раздвижим ръцете. Много често, когато се опитаме да се пресегнем
в права позиция след операцията, се появява едно пробождане към кръста. След което правим същото с краката, като се стараете да няма ето такова хлътване. Повдигате крака до там, докъдето кръста не хлътва. И връщаме. Повдигаме и връщаме. Може по няколко повторения на страна, може да редувате двете страни. Като това хлътване не е желателно да се прави. Трябва кръста да остане прав. След това редуваме. Като изпъваме противоположните ръка и крак, погледа винаги е напред. Аз гледам към камерата, за да видя какво правя, но при вас погледа винаги трябва да бъде напред. След което сменяме пак противоположните ръка и крак и задържаме няколко секунди. И отново противоположни ръка и крак и задържаме по няколко секунди. Хубаво да имаме и разтягане. В случая може да разтегнем широките гръбни мускули, като спуснем тялото назад. И отново задържаме. Връщаме и отново можем да спуснем тялото назад. Можем да направим разтягане на мускул на илиопсоаса, мускула, който ни е важен, като спуснем по този начин. Спускаме единия крак назад. След това спускаме другия крак и обтягаме назад. По този начин ще разтегнем мускул, който се връзва гръбначния стълб с крака отпред. И задържаме съответно в тази позиция. Ако искате да разтегнете задната мускулатура на бедрото, не е хубаво да слагате двата крака, да изпънете и да се навеждате към тях. Хубаво е да започнем първо с единия крак. Единият ви крак е сгънат и подпрян в другия и вие лекичко навеждате към единия крак. Колкото можете, разбира се, навеждате. И задържате. Или просто движите пръстите на крака нагоре и ще усещате пак разтягане. Ако се появи болка при някои от всички тези упражнения, не упорствате да го правите, изчаквате, правите другите, изчаквате да мине някакво време преди да започнете да правите това упражнение. Това е като за начало. Хубаво е да стоите, ако можете да седнете в такъв седеж, тип турски седеж или йогийски седеж, както искате го кажете, и да правим ето това упражнение. Това допълнително не е задължително да го правите, както да стоите в тази позиция, защото тук е много важно пак гърба да не бъде отпуснат назад, а гърба ви да бъде хубаво да сте седнали на таза. Ако не може да седнете на таза, поставяте някаква възглавничка, която да повдигне лекичко. Тези упражнения са за начало. Те са по-лесни и са хубави за началото след операцията. Може би, ако не след първия, след втория месец след операцията, е хубаво да започнете да правите упражнения, за да възстановите силата на мускулите. Ако мускулите останат слаби, дори да нямате болка, при неочаквано натоварване може да се появи проблем на друго ниво от гръбнака, понеже другите нива са си останали с слабите мускули покрай тях, дори да е стабилизирано след операцията едно ниво, то също не е защитено чак толкова, но трябва да изградим мускулния корсет, за да не претоварваме и другите зони, да се стигне отново до операция, защото теорията, че който е опериран веднъж няма отърване, ще се оперира много пъти, не е така. Ако имате стабилна мускулатура, операция няма да ви се наложи, дори няма да имате кризи от дисковите хернии. Тези упражнения бяха за проблем и операции в поясната област, възстановяване на хора след операция от дискова херния в зоната на кръста, най-често L4, 5, S1, тези нива. Аз ще направя друго видео за дисковите хернии или операциите след дискови хернии на врата. Така че ще очаквате друго видео. Ако имате въпроси във връзка с тези упражнения, може да пишете под видеото, може да коментирате или да споделите ваш опит или друго полезно упражнение, което вие сте правили, което ще бъде полезно за някой друг, който също е претърпял операция, да може да се възстанови по-бързо. Това е за сега от мен. Желая ви хубав ден!